Престъпниците били задържани на разклона за село Моминсбор, когато с лека кола крадците се опитали да се измъкнат от Велико Търново заедно с плячката си – пари, златни накити и оръжие. В специален тайник, който се намираше в автомобил, бяха открити въпросния пистолет, патрони, които са били към него, т.е. помежду другото законно притежавано оръжие, както и златните накити, както и парите, които липсваха от първата кражба. След залаването на престъпниците, материалите по случая са докладвани в прокуратурата и крадците са задържани за срок от 72 часа с предложение за постоянна мярка задържане под стража. Предстоят експертизи по делата, сложни експертизи на иззетите веществени доказателства. Криминалистите смятат, че тримата задържани са част от по-голяма бригада софиянци, обирали апартаменти във Велико Търново през май. Тогава бяха арестувани двама, които са обвинени в няколко кражби, извършвани посред бял ден. Очаква се съда да се произнесе по отношение искане на прокуратурата за мярка задържане под стража и на останалите трима крадци. В момента се събират доказателства и се извършват процесуално следствени действия.